Татко Небесен, ние ти благодарим за радостта в Господа, която е нашата сила. Ние ти благодарим, Господи, че чрез Тебе дишаме, движим се и съществуваме. Ние ти благодарим ти, че Христос, нашия Господ, беше предаден за прегрешенията ни и възкресен за оправданието ни. Молим се Твоето Слово да се вселява богато и изобилно в сърцата ни за Твоя слава. Амин. Има ли разлика между това да предполагаме със сляпа вяра обаче, или да вярваме в истината, която е за нас днес? Например, ако вземем една автобиография или снимка на даден човек, която обаче е от преди 50 години. Тези снимки и данни няма да отговорят на истината, която е днешната реалност за същата личност днес. Веднага ще ни дойде стиха, който сме чували: ама Господ е същия вчера, днес и довека. Тази мисъл дойде и в моя ум и аз трябва веднага да споделя за това. Да, Господ е същия днес, вчера и довека, но Господ в своето слово ни описва различни диспенсации или наредби, които са съществували в Библията в онова време. Диспенсацията на благодатта, която е за това време, и Библията ни говори за идните времена. Така че един и същ Господ, но наредбата, в която живеем на Господа Исуса, която бе поверена на Павел, е различна от всички други наредби. Ще прочетем също така и някои стихове относно това. И така, дадох един пример с някой автобиография, например, от 50 години, но която днес няма същата стойност. По същия начин, ако вземем реалността или истината, която е за Израел, нацията Израел, например. Каква беше истината за нацията Израел по времето, когато Господ Исус ходеше по земята и служеше на нацията Израел? И днешната реалност за Израел, ако разгледаме онова време и времето сега, какво ще забележим относно Израел? Самата Библия, ние не го отсъждаме това, но самата Библия ни разкрива, че в днешното време духовното състояние на Израел е, според Римляни 11 глава, Израел е паднал. Това е временно, разбира се, но Израел е паднал. Докато по времето, когато Господ Исус ходеше по земята на Израел, обещанията за Израел бяха се изпълняваха и Божието царство беше наближило, то беше обещано на Давид и то беше наближило, и Божият план беше да благослови всички нации чрез издигането на нацията Израел, чрез възстановяването на това обещано царство. Израел обаче днес не е това, което трябваше да бъде или което ще бъде. Защо? Защото се случи падението на Израел. Римляни 11, Деяния 7 ни описва това, и поради милостта на Бога, Господ Исус разкри на един нов апостол Павел една нова наредба на Божията благодат и едно ново благовестие. Благовестието на благодатта или благовестието на необрязването. Както ни съобщава в Галатяни 2 глава. И по същия начин ние можем да вземем и личността на Давид, например. Личността на Давид. Бог не иска ние да имаме сляпа вяра за Давид. Нали? И да си мислим, че ние днес сме изправени по същия начин
за битката с Голиат, както Давид беше изправен. Ако ние се опитваме да предполагаме, че можем да приложим тази същата история за Давид и Голиат в нашия живот, то нашата вяра може да се окаже глупава, предполагаема, измислена и извън времето, в което ние сме поставени днес. По същия начин, ако вземем личността на Естир и копираме фразата, която намираме в книгата Естир за време като това. Чували сме тая фраза. Време като това. Ти си за време като това. Но тази фраза, която намираме, която се отнасяше за Естир в онова време, в книгата Естир, и ние се опитваме да приложим днес, какво се получава? Получава се една предполагаема или измислена вяра за днес, защото тази фраза не е за днес. И нашата вяра тогава не е истинска, тя е сляпа, тя е абсолютно неправилна, колкото и добре да звучи, и е звучало, аз също съм цитирал тая фраза, ти си избран за време като това. Но обстоятелствата в книгата на Естир бяха различни. В книгата на Естир спасението беше от юдеите. В края на книгата ние намираме, че много езичници станаха юдеи. Защо? Защото това беше начина за спасение на езичниците в онова време. Това ще бъде и начина след приключването на диспенсацията на благодатта, в която живееме. Но днес, поради падението на Израел и поради Божията милост, ние имаме едно съвсем различно благовестие. Не е необходимо днес да ставаме юдеи, за да бъдем спасени. Днес е необходимо всеки един човек, било че е юдеин или езичник, да повярва в благовестието на нашето спасение, което беше разкрито на Павел. Така че, нека да помислим за вярата. Нашата вяра не е това, всъщност, не би трябвало да е това, с което сме били закърмени. Говоря от своя опит. Закърмени с Евреи 11 глава. Героите от Евреи 11 глава. Между другото, за този, който иска да изучава Евреи 11 глава отново и цялата книга Евреи, аз бих задал стъпителни въпроси. Аз също имам нужда отново да изучавам, но встъпителните въпроси, които бих задал, са към кого, на кого беше написана книгата Евреи. До кого беше написана. И втория въпрос, за кое време се отнася тя. Правилната вяра се базира не само да вярваме сляпо в определени стихове от Библията, вземайки си, например, числа 6.24 или благословенията в Второзаконие 28, но такава сляпа вяра, отново наблягам, се получава, когато не разграничаваме времената, целите, наредбите на Бога. Божията инструкция за изучаване на Неговото Слово е да го разделяме правилно. 2 Тимотей 2.15. Забележи гръцката дума да разделяш правилно. И така, ако, например, вземем Авраам и Сара, те са били вдъхновени да вярват, че ще имат дете на тази и тази възраст. Но ако аз и ти вярваме днес и се опитваме да се почувстваме вдъхновени, че ще имаме семейство или деца на тази възраст, на която беше Авраам и Сара, то нашата сляпа е изкривена и неправилна. Защото в 1 Коринтияни 7 глава четем какво? Че
29 стих, че това само казвам, брати, че останалото време е кратко. Затова и тия, които имат жени, нека бъдат като че нямат. И в стих 20, 31 се казва, защото сегашното състояние или образът на този свят преминава. Ако аз вярвам, че ще бъда вдъхновен както Моисей да живее 120 години, да не се помрачи зрението ми, силата ми да не отслабне, и после в псалмите ние забелязваме нещо друго, писано за живота на човека 70-80 години, а после Павел казва нещо съвсем друго в неговите послания. Ако тези истини не се разграничат, то моята вяра е спукана, напразна. Ние трябва да разграничим дори в живота на Павел, че имаше промяна. В началото се изцеляваха хора от кърпички от него. Хората биваха изцелявани. Но в края на служението му Павел остави болен Трофима. Имаше и друг сподвижник, който беше близо до смърт. Павел не можа да ги изцели. Защо? Трябва да размишляваме върху тази промяна също. И така, нека да разгледаме един основен персонаж и герой, на когото ние всички сме се възхищавали всъщност. И нека да проверим за себе си на какво се базира нашата вяра. И трябва ли да се опитваме да водим борба, за да прилагаме това, което този герой е бил вдъхновен да прави, да пише в определеното време на неговия живот. И този герой се нарича Давид. Опитваме ли се да правим неща, за да се чувстваме възлюбени като Давид? Опитваме ли се да постигнем това, което Бог каза за Давид, че той беше мъж по Божието сърце? Нека да разгледаме, например, защо Бог нарече Давид мъж по сърцето на Бога. Божието слово казва в Първо Самуил, всъщност Първо Царе 13-14. Но сега царството ти няма да трае. Господ го си потърси човек според сърцето си и него определи да бъде княз над людите му, понеже ти не опази това, което Господ ти заповяда. И така, добре, каква е тайната? В какво се състои това, че в онова време Давид беше според сърцето на Бога? Ами в този стих разкриваме, че това има връзка с изпълнението на Божиите заповеди. И така, това ни навежда веднага до мисълта, напомняни, че всъщност Давид, както и Саул, както и хората в писанията на нацията Израел, бяха под Стария завет, под завета под закона на Моисей. Под закона на Моисей имаше не само 10 заповеди, имаше 613 заповеди, които те трябваше да изпълняват. Освен, че Господ можеше директно да говори чрез пророци, Господ можеше да говори на Давид директно, Давид си говореше с Бог директно и Господ му отговаряше и Давид, разбира се, записваше това. То е записано, това, което трябваше да бъде записано в Божието Слово от тези разговори между Давид и Бога е записано. Казвам това, защото ако днес някой
претендира, че Бог му говори, тогава той би трябвало да запише това, да го запише. Това не е... Словото на Бога вече е приключено. Словото на Бога е завършено. Така че това е невъзможно. Невъзможно е да се прибави към Божието Слово. И така, в сравнение с това, че Давид беше под закона на Моисей, какво казва Павел за нас днес? В Римляни 6.14 четем, че ние не сме под закон, а под благодат. Хоп, ето една голяма разлика. Несъвместима с условията, под които живееше Давид. Второ, как ние сме възлюбени от Бога? Поради какво сме възлюбени от Бога? В Ефесяни 1.6, например, Павел ни съобщава, че за похвала на славната си благодат, с която ни е обдарил в възлюбения си. Или директно преведено от King James Библията се казва за похвала на неговата славна благодат, където в тази благодат той ни направи приети. Той ни направи да сме приети в възлюбения си. Ето как ние сме възлюбени. Ние сме възлюбени поради това, че сме в възлюбеният. В Исус Христос. Как се озовахме там? Повярвахме в благовестието и Святия Дух ни постави там, в тялото Христово. Друго, което Павел пише относно този въпрос. Как така сме възлюбени от Бога? Или понякога сме се питали, какво трябва да направя, за да бъда възлюбен Бога? И отново си напомняме Ефесяни 2.4. Но Бог, който е богат с милост, поради голямата любов, с която ни възлюби, даже когато бяхме мъртви чрез прегрешенията си, съживи ни заедно с Христос. По благодат сте спасени. Ето, забелязваме ли? Бог ни възлюби, когато ние бяхме мъртви в престъпленията си. Тоест, какво ние направихме, за да ни възлюби? Нищо. Слава на Бога! Обаче продължаваме да четем. По благодат сте спасени чрез вяра. Не, и то не от самите вас, това е дар от Бога. Не чрез дела, за да не се похвали никой. Тоест, не чрез дела, ние не сме направили нищо, за да бъдем спасени, за да бъдем възлюбени. Но чрез вяра, и то не от сами нас, но това е дар от Бога. В времето, по което Давид живееше под закона на Моисей, ние можем да разгледаме и да забележим, че Давид също се греши. Той се съгрешаваше. Соломон също се греши. Избраният от потомците на Давид да поеме престола на Давид. Но това, което направи Давид различен и причината, поради която Бог всъщност сключи завет, вечен завет с Давид. Това, което направи Давид, за разлика от Соломон, беше, че той призна и се върна от греха си, обърна се отново към Бога, но не и Соломон. Можем да прочетем, да изучаваме и да забележим за това описано в писанията относно Соломон. И така, днес Бог обаче, значи, отново повтарям, милостта на Бога обаче не се оттегли от Соломон, милостта на Бога не се оттегли от потомците на Давид, които заемаха престола на Давид. Поради какво?
поради вечния завет на милост, който Бог сключи с Давид. Но трябва да видим веднага за днес каква е разликата. За днес в наредбата на благодатта, в която живеем. Днес Бог се обърна към всички хора и благодатта на Бога дойде към и за всички, без разлика и без изключение. Къде четем това? Тит 2 11 се казва, защото се яви Божията благодат спасителна за всичките човеци. За всичките човеци. И така, това е нещо различно и специфично за настоящата наредба на благодат. Отново повтарям, по времето на Давид беше различно, защото Бог искаше да издигне, да благослови всички народи чрез издигането на Израел, чрез възстановяването на царството обещано на Израел. Небесното царство на земята. Докато днес спасителната благодат на Бога дойде за всички човеци. Как? Чрез благовестието на благодатта, в което щом човек повярва, той бива запечатан със Святия Дух, бива поставен, кръстен от Святия Дух в тялото Христово. Той става част на тялото Христово. И така, тялото Христово днес е различно, ново създание. Не е Израел и не измества Израел. А то е ново създание за наредбата на благодатта. Тялото Христово има различно обещание, различно наследство от обещанията за Израел. Тялото Христово наследява небето, а не земята, както Израел. Какво остави Давид след себе си? Като пример. Давид беше продължение на Авраам. В какъв смисъл? Римляни 4 глава. Павел говори за Авраам и след това за Давид. И каква беше връзката? Каква беше причината? Ние виждаме, че както Авраам осъзна, че Господ, че Авраам повярва в Бога и това му се вмени за правда. Тази вяра на Авраам се вмени за правда. Разбира се, трябва да осъзнаем и да забележим каква вяра. Вяра в какво? Авраам трябваше повярва специфично в какво? В какво благовестие? Намираме го в книгата Галатяни. И разбираме, че е различно от онова спасително благовестие, което е за нас днес, според разкриването на тайната, замълчана от създанието на света, както Павел каза. Например, в Римляни 16:25. И така, казва се в Римляни 4 глава и се говори в стих 6 за Давид, който описваше блаженството на човека, комуто Бог вменява правда, независимо от дела. Какъв беше случая с Давид, когато Давид осъзна това? Давид осъзна това, когато той се греши с грях, който заслужаваше според закона единствено и само смърт. Нямаше никаква жертва, която закона изискваше или предвиждаше за такъв грях. За греха, който Давид извърши. Поради тая причина Давид осъзна за блаженството на човека, комуто Бог вменява правда, независимо от дела. Разбира се, имаше последствия от греха на Давид. Имаше последствия,
които бяха отново според закона на Моисей. Но не и смърт. И така Бог продължи да вменява на Давид праведност. Но и Давид, след като се случи това, продължи да носи след това жертви, според изискванията на закона. Продължи да следва, да изучава, да се наслаждава в заповедите на Бога за нацията Израел в онова време. И така, Давид беше продължение на Авраам. В Второ царе 7:12 четем: когато се навършат дните ти и заспиш с бащите си, ще въздигна потомецът ти подир тебе, който ще излезе и чреслата ти и ще утвърдя царството му. Той ще построи дома ми и името ми и ще утвърдя престола на царството му до века. Аз ще му бъда отец и той ще ми бъде син. Ако стори беззаконие, ще го накажа с тояга, каквато е за мъже, избийни, каквито са за човешкия род. Но моята милост няма да го остави, както е отнех от Саула, когато отмахнах от пред тебе. И домът ти и царството ти ще се утвърдят пред тебе до века. И Натан говори на Давид точно според тия думи. И така. Давид не е, отново правим това сравнение, че той не е продължение на тялото Христово. Давид не е началото на тялото Христово. Давид не е част от тялото Христово. Давид е продължение на Авраам. Тялото Христово се отнася за днешната наредба на Божията благодат. Тялото Христово е голямата тайна, новото създание, новият човек, който Бог направи след като събори средната разделителна стена. Но по времето на Давид тази стена съществуваше между евреи и езичници, между Израел и останалите нации. Давид не е от тялото Христово. Давид е беше цар на Израел и въпреки, че той осъзна, че оправданието чрез вяра, отново повтаряме, това не го направи свободен от закона на Моисей. Това не го направи той да престане да бъде под закон. И така, може да сравним това с историята в храма, с двамата в Лука 18:14. Лука 18:14. И четем от стих 10 всъщност. Двама души влязоха в храма. Значи, кой разказа това? Исус Христос по време на земното си служение под закона на Моисей, служиш на нацията Израел. Okay. По същия начин, както и Давид беше служител на нацията Израел, цар на Израел и под закона на Моисей за нацията Израел. Okay. И затова Библията нарича онова време, го нарича онова време. Ефесяни 2 глава. И така, двама души влязаха в храма да се помолят. Единият фарисей, другият бирник. Фарисеят, като се изправи, молише се в сърцето си и казваше: Боже, благодаря ти, че не съм като другите човеци, грабители, неправедни, прелюбодейци, особено не като този бирник.
постя 2 седмицата, давам десятък от всичко, що придобия. А бирникът, като стоеше отдалеч, не щеше нито очите си да повдигне към небето, но удряше се по гърдите и казваше: Боже, бъди милостив към мене, грешника. Казвам ви, че той слезе у дома си оправдан, а не онзи, защото всеки, който възвишава себе си, ще се смири, който усмирява себе си, ще се възвиси. И това съвсем спокойно прилича на този, който се биеше в гърдите, а прилича точно на случая с Давид в Псалм 51, когато казваше: Боже, бъди милостив към мене. И разбира се, това не е само Давид, това трябваше да осъзнае всеки един от Израел под закона, че той се нуждаеше от Божията милост. Бъди милостив към мене, грешника. А това не го освобождаваше от закона, но този човек излезе и се върна от дома си оправдан. И така, кои са основните неща, които забелязваме в заветът, който Бог сключи с Давид? Заветът с Давид. Прочетохме в 2 Царе 7 и забелязваме, че първо Бог се обеща за вечно царство на земята и вечен престол в това царство за Давид. Имаше обещание за бащинство и синовство. Аз ще му бъда отец и той ще ми бъде син. Това беше завет също на вечна милост. Когато гледаме на тези неща от завета с Давид, всеки разумен човек с правилна вяра може да установи за себе си, че в момента Давид не управлява. В момента потомец на Давид не управлява. В Израел. В Еремия 33:14 Еремия 33:14 четем: ето идат дни, когато казва Господ, когато ще изпълни онова добро слово, което говорих за Израилевия дом и за Юдовия дом. В ония дни и в онова време ще направя да израсте на Давида праведен отрасъл и той ще извърши правосъдие и правда на земята. В ония дни Юда ще бъде спасен и Иерусалим ще обитава в безопасност. И ето името, с което ще се нарича Господ, е наша правда. Защото така казва Господ: никога няма да липсва от Давида човек, който да стои на престола на Израилевия дом. Нито от левитските свещеници. Забелязваме тук за кои дни говори Божието слово в Еремия 33:16. За кои дни говори? За кои дни говори, когато Юда ще бъде спасен и Иерусалим ще обитава в безопасност? И името, с което ще се нарича Господ, е наша правда. За кои дни говори? Римляни 11:26. И така целият Израил ще се спаси, както е писано: Избавител ще дойде от Сион и той ще отвърне нечестията от Якова. И ето завета на мене към тях, когато отнема греховете им. Тоест, за кога се говори? За тогава, когато Исус Христос ще се завърне да установи небесното царство на земята. А сега какво става в момента? Ами в предишния стих виждаме:
Защото, братя, за да не се мислите за мъдри, искам да знаете тая тайна, че частично закоравяване сполетя Израиля, само докато влезе пълното число на езичниците. Кой го каза това? Апостолът, на когото беше поверена наредбата на Божията благодат. И така, по времето на това частично закоравяване на Израел живеем днес, което още е и времето на наредбата на Божията благодат, поверена на апостол Павел, Ефесяни 3 глава, 2 стих. А какво казва Павел, че Бог ще извърши? Сравнение. Филипяни 1.6. Филипяни 1.6. Като съм уверен именно в това, че оня, който е почнал добро дело във вас, ще го усъвършенства до деня на Исуса Христа. Който е започнал добро дело във вас, ще го извърши до край, ще го усъвършенства. Заветът на Давид ще пребъде, но дали ние, аз и ти днес, сме под този Давидов завет? Защо не? Ами, каква беше първата част на този завет? Вечно царство на земята и вечен престол в това царство. Забелязваме земята, обещанията за Израел. А ние къде гледаме като части на тялото Христово? Къде е нашето бъдеще? Къде е нашето наследство? Къде седим днес? Според Ефесяни 2.6 в небесни места. Какво казва Павел в Римляни 1.3 също? Римляни 1 глава. В 3 стих казва: за Сина му, нашия Господ Исус Христос, който по плът се роди от Давидовото потомство и по дух на святост беше със сила обявен като Божий син чрез възкресението от мъртвите. Давидовото потомство или семе беше обещано в Давидовия завет, пророкуван конкретно за Израел. Това беше пророчеството Израел да бъде издигнат, Божието царство да дойде на земята в Израел и чрез издигането на Израел да се благословят, да се евангелизират всички останали нации. Нека си спомним Матей 10:23, че това благовестието на царството трябваше да бъде проповядвано в Израел до завръщането на Господ Исус да установи царството си на земята, и тогава щяха чак тогава след това да достигне това благовестие до краищата на земята. Това беше пророческия план. Във 2 Тимотей 2.8 четем: помни Исуса Христа от Давидовото потомство, който възкръсна от мъртвите според моето благовестие. Нека да прочетем още един стих. 1 Коринтияни 15, 1-4. Още, брати, напомням ви благовестието, което ви проповядвах, което приехте, в което стоите, чрез което се изпасяват, сте спасени, директно преведено,
ако го държите според както съм ви го благовестил, освен ако сте повярвали в суета. Защото първо ви предадох онова, което приех, че Христос умря за греховете ни според писанията, че беше погребен, че бъде възкресен на третия ден според писанията. Окей, забелязваме ли нещо? Тук се говори за Христовата смърт и възкресение, смърт за греховете ни и възкресение, но според писанията. Окей, добре, каква беше тайната, за която Павел говореше? Ами трябва да помислиме и да забележиме, че Павел се обръщаше към езичници директно. Това беше чудното. Към юдеи това не е чудно, но Павел се обръщаше и директно към езичници и казваше Христос умря за греховете ни според писанията и беше погребан и възкресен на третия ден според писанията. Но ако погледнем и разгледаме писанията, тия писания бяха за Израел само. И спасението беше от юдеите чрез Израел. Виждаме ли сега тайната? Вече, според откровението на тайната, Павел се обръща директно и към езичниците. Без разлика. Израел очакваше това, което е описано във 2 Тимотей 2.8. Исуса Христа от Давидовото потомство. Но на Павел беше открито нещо различно, нещо непророкувано. Той получи откровението за двойната цел на кръста. Исус беше възкресен според благовестието, дадено на Павел. Въпреки че благовестието, че възкресението, повтарям, въпреки че възкресението на Господ Исус беше пророкувано, неговата смърт, погребение и възкресение беше според писанията, но на Павел беше открит начина за оправдание на всеки, който вярва, без да се базира на заветите си с Израел поради падението на Израел. Павел ни разкрива, че Христос беше възкресен за оправданието, което е оправдание отделно от законите и заветите за Израел. Римляни 3.21. А сега и независимо от закон се яви правдата от Бога. Повтаряме. А сега, независимо от закон, се яви правдата от Бога. Също така четем и за това време, а сега в Ефесяни 2 глава. Ефесяни 2.13. А сега в Христа Исуса, вие, които някога сте били далеч, сте поставени близо чрез кръвта на Христос. На кого? Към кого говореше? Към повярвалите езичници. А сега в Христа Исуса, вие, които някога сте били далеч, сте поставени близо чрез кръвта на Исуса. Забележи, не чрез заветите на Израел, не чрез пазенето на заповедите на Моисей, но чрез кръвта на Христа. Защо? Защото Той, следващия стих ни казва, разруши средната разделителна стена, която ги отделяше. Първата цел на възкресението беше за изпълнението на обещаното царство на Израел. Обещаният потомък, помазаник,
да седне на престола на Давид в Израел. Затова и Павел каза също първо на юдеина и след това на езичника. Първо на юдеина и след това на езичника, както в Римляни 1. Защото не се срамувам от Христовото благовестие, понеже е Божия сила за спасение на всеки го, който вярва първо на юдеина, а после и на езичника. Защо първо на юдеина и после на езичника? Та нали днес няма разлика? Ами първо на юдеина и после за езичника, защото според писанията Христос умря за греховете и възкръсна на третия ден, и това бяха писанията дадени на Израел, за нацията Израел, за юдеина. Това беше първата цел, пророкуваната цел на кръста. Но след падението тайната беше разкрита. Какво всъщност извърши Христос на кръста, като разруши нещо, което съществуваше преди, обезоръжи началствата и властите, противния на нас закон. Четем за това в Ефесяни. И се казва, после и на езичника. Кога после? Кога после това Христово благовестие стана силата на Бога за спасение? И на езичника. След разкриването на тайната. Преди това езичниците бяха без надежда. Ефесяни 2 глава. Първата цел на възкресението, казваме, беше изпълнението на пророчествата за Израел и обещанието за царството, небесното царство да дойде на земята. Според завета на Бога с Давид. Днес задаваме въпроса отново. Царството дошло ли е? Това небесно царство, което беше наближило, дошло ли е? И отваряме на Матей 10:23. Защото директно отговорът е какъв? Какъв е отговорът? Дошло ли е това царство? Седи ли потомец на Давид на престола? Израел наследи ли земята? Царството беше ли възстановено от небето на земята? Дойде ли? Матей 10:23. Матей 10:23. И ако не, защо не? Ако не е дошло това царство все още, защо не, след като беше наближило? И така, нека се опитваме да изучаваме как правилно да разделяме словото на истината. Матей 10:23. И така, в Матей 10 глава Исус даде инструкция на 12-те си апостоли, които той избра, и им каза, заповяда да не пътуват към кого? Да не пътуват към кого? Да не пътуват към езичниците. Втората заповед беше да пътуват или да отиват при изгубените от Израилевия дом. Само при Израилевия дом. И третото нещо, което забелязваме в Матей 10:7 е,
те трябваше да проповядват, че Небесното царство е наближило. И като доказателство те изцеляваха болните и възкресяваха мъртвите и така нататък в Матей 10:8. В Матей 10:23 четем: а когато ви гонят от този град, бягайте в другия, защото истина ви казвам, няма да изходите Израилевите градове, докле дойде човешкия син. И така, каква последователност забелязваме тук? 12-те апостоли трябваше да проповядват небесното царство на земята, наближило на нацията Израел. И до кога трябваше да продължат това, да го правят и да благовестят царството на Израел? Само на Израел. Без езичниците. До кога? Докле дойде човешкия син. Сега виждаме ли какъв беше пророческия план за Израел? Да се спаси, да бъде да се обърне към Бога, да дойде, да настане царството в Израел от небето на земята. И чак тогава, понеже ние сме чули много пъти, че трябваше апостолите да отидат до краищата на земята, да евангелизират всяка твар. Ама това трябваше да стане чак след настъпването, идването на небесното царство на земята. Нека да не се заблуждаваме, това царство не е дошло. Човешкият син или Божия син Исус Христос не се е завърнал на земята. И защо? Защо не? Отново стигаме до Деяния 7 глава, защото се случи нещо изключително там. И в Римляни 11 глава се обяснява какво се случи една година след кръста всъщност. Една година след кръста, докато все още това царство беше предлагано на Израел. И така, оставаме за лично изучаване с молитва. Татко Небесен, ние ти благодариме за Твоето Слово и че има толкова много неща, които аз се моля да можем да бъдем искрени, да задаваме въпроси, да казваме, когато сме объркани или не знаеме, да бъдем смели и ефективни, да изявяваме вярата си, когато тя е според истината за днес. И се моля в името на Исус всичко това да бъде за Твоя слава. Амин.